Тази седмица ще имаме фен среща в София за първи път някога. Така че сега ще ви разкажа за това, защото ще бъда част от събитието на Gplay, което се казва G-Fest. И още сега искам да ви кажа, че в описанието под видеото и в коментарите ще има линкове, където ме проверите за повече информация, нали, да се вземат билети, къде и от колко часа ще е. Но и сега ще ви кажа тази информация, така че нека започваме. Първото нещо, което най-много ви интересува най-вероятно е фен срещата, кога ще бъдете, къде ще бъдете и всякакви такива неща. Значи, самото събитие на Gplay, което се казва G-Fest, ще се състои в форум Джонатансо в София. Тех парк, така че някъде тук ще ви покажа или не знам как ще е. Също както ви казвам, ще има линкове, така че може да погледнете за по-детайлно. Самото събитие не е направено само за мен, това го казвам, защото имаше доста хора, които ми питаха, ама Хари, това ти ли го правиш? Не, правят го Gplay и аз просто съм част от това. Така че за да влезете в това събитие, за да се видим, трябва да си вземете билет, което мога да направите онлайн, което в момента, като е онлайн, ще е по-евтино, на място ще е малко по-скъпо. И моята фен среща ще бъде на това място, в събитието, вътре в залата, на 16 септември, което се пада събота от 2 часа. Така че тогава може да се видим. А през другото време просто ще обикалям през самото събитие и ще играем други неща. Ими то видеото и това, со накратко, да, со събитието и тогава и... Да, но сега ще ви кажа други неща, например какво ще правя аз. Например, както е тук в събота, то ще бъде 2 дни самото събитие, така че събота и неделя ще започне от, мисля, че 10 до 9, нещо такова вечерта ще продължи. Не е задължително през цялото време да сте там, разбира се. Това е събитие на Gplay, като си купиш билет, му мисля, че по всяко едно време да влезеш, излезеш, всяки такива неща. Ще имаме фен среща, но ще правим и други неща. Примерно, събота от 12.30 ще бъда на VR зоната, където ще играем VR Lightsaber Challenge. Не знам какво трябва да е. Това е нещо с VR, там ще мятаме някакви мечове, лазерни, като Междузвездни войни. Малко по-късно в 5 часа ще бъда на експо зоната на Тепелинка. Ще играем едно в едно Only Up, макар че това не знам как ще стане, защото доколкото забравя играта я премахнаха. Най-вероятно ще съм там и ще играем нещо друго, ако няма тая игра. За съботата това са ми нещата, които имам да правя, така казвам. Но, нали, през другото време, разбира се, ще ви обърна на вас внимание, защото аз накратко за това е това събитие. Неделя, която се пада 17 септември, от 11 часа ще бъда на шоукейс зоната, където ще играем 2v2 Duo Fortnite Kill Race. Няма се надява какво означава това, най-вероятно по някакъв начин ще се бием и който направи повече килове. Печели нещо? Другото нещо, което ще правя в неделя от 2 часа, ще бъда на рейсинг зоната и ще играем едно в едно Assetto Corsa. Аз като човек, който няма книжка и като цяло не съм заинтересован по никакъв начин от коли, тук всеки един може да наби. Ако някак не наби, не знам как ще стане той. И последното нещо, което ще имам да правя в неделя е пак от 5 часа, ще бъда на ретро зоната, ще играем някакви ретро игри с фен отбори, което не знам какви ще са тези ретро игри, но накратко това са нещата. Събота имам 3 неща, включително, нали, фен срещата, неделя също имам 3 неща, като цяло и двата дни ще съм там от до, така че от началото на събитието до края, тъй че може би ще качвам сторията, за да знаете къде съм, да я знам, но накратко това са зоните, на които може да ме намерите в тия дадени часове. Също така, самото събитие ще има и главна сцена, където половината ден ще е с някакви K-pop неща и Gplay неща, а през другата половина ще бъде, първия ден ще е Лига, ще играят, а за втория ден ще играят Valorant. Също така ще има и игри с самите хора, които са в залата, така че ако сте там, имате го доста голям шанс да спечелите някаква доста хубава награда. Доколкото видях, първото място, което е, ще спечели някаква видеокарта за компютъра, тъй че това не е нищо евтино. Ако имате други въпроси, моля ви напишете в коментари. И ми накратко е това, в смисъл от тая събота ще има събитие на Gplay, аз ще съм в София, така че ако искате да се видим, това е възможността. Аз го промотирам от 2-3 месеца вече, тъй че който разбира чак сега, какво направи, брат? Отново ви повтарям, всякакви линкове ще има долу в писанието в коментарите, където може да видите повече за събитието и откъде вземете билети. Ако не вземете билети онлайн, ще може да вземете на място, но ще са малко по-скъпи. Така че може да се видим там, очаквам ви. Ако дойдете много, ще е старано, защото обикновено винаги се снимаме и всякакви такива неща, може ми питате въпроси, накрая да ви дали имам крака, защото в видеята ми не се покам краката. Имам ли крака? Никой не знае. Така че да, хора, благодаря, че гледахте това видео, до следващото и до събитието. До виждане.